Динка! Динка! Чакай да те видим! Симпатична! Има много едно такова миловидно лице. Чакай малко, ма! Това е Джина 1. Има и Джина 2. Да, свърши ми лентата и затова няма да мога да направя клипче, както зрите кученца. Просто ми свърши лентата. Сега отиваме на разходка. С Джина 1. Джинка!